Сабурном лапку. Топ. Това беше номер. Ай, стига, пала! Ага, и това е свалка. Ай, ти ли го направи това? Сок. А той е вътре, Никола ли бе? А? Чакай. Майка. Тръгвам да правя за война и така се едно да изляза от тук от кофти на кола. Да. Ските ми тръгвате и така назад и се катурвам с главата надолу. И ските ми застават и така като кара. Отгоре, а пък аз съм долу, разбираш. Ей, така за това. Това беше трик. Е, не така.
пак става. Това е трик. А, това беше номер. Оп-оп-оп! Oh.
Uai! Uai! Дилайла! Не знам, аз не мога да се ориентирам къде сме в момента. Да. Може да отидем вече на... Валю къде от тебе обаче. На Макси Експорт Спорт.
А, е, Вало, къде влезе човек? Много се запутал, че. Той брои ли са за три, бе? Много какво? Твърдо приземяването. Да, защото виждате, не можахме да прескочим. А? А, не можахме да прескочим. По пивката виж къде, малко по-малко. Да, аз не скочи даже на пол. Камбото е напред ли? Нас беше, не? Напред, майка ми. Няй? Ей, там оно изкончи да му се качим. И там вляво. Къде ти скиора? Не знам. Но айде кара. Караме 180-ките, трябва да ги потренираме малко. Да. И ваден къв от среща. Талпа. Топ тако. А, така. Камбо, стриш ли стълба? Да.